Здравейте, приятели! Радвам се, че избрахте да гледате това видео, въпреки че то ще е малко по-различно от тези досега. Няма да ви показвам покупки, няма да ви показвам къде съм била, няма да ви показвам рецепти. Днес ще ви дам информация за това какво ми се случи преди няколко дни. Вярвате ли ми, свикнала съм вече да споделям всичко, което ми се случва с вас. Когато намеря смисъл в това, някак си ме кара да се чувствам по-пълноценна и полезна. За тези от вас, които ще сметнат и ще избързат да се изкажат неподготвени, искам да кажа, че видеото не го правя с цел лайкове или пък да търся внимание. Нямам нужда от такова. Правя го с цел да бъда полезна на всяка една майка, която не неглижира детските заболявания и се интересува от тях, и така мога да кажа, че винаги съм знаела как да се справя в дадена ситуация, но с такава не се бях сблъсквала. Това, което се случи с Жаклин, беше, че се разболя и всичко за няколко часа се стигна до там, че не можеше да диша и се наложи да посетим спешното отделение. Знаете, че аз живея в Англия и тук съм се изказвала доста грубо за здравната система. Искам да си върна думите назад. С течение на времето и това, че останахме вече по-дълго време, аз се убедих, че тук неглижират само не толкова с големите проблеми, а когато нещата са сериозни, взимат бързи, адекватни действия и просто наистина, първи път наистина ви казвам, в Англия се чувствах спокойна. Диагнозата, която поставиха на Жаклин, е вируса Круп. Този вирус хваща деца само на възраст от 8 месечна възраст до 5 годишна. Изобщо не знаех какво е това. Това е заболяване на горните дихателни пътища. Това, което каза доктора тук, че тя е изкарала степен 1. Просто не ми се мисли какво ще да бъде, ако е 2 или 3. Лечението е само стероидно и болнично. В смисъл, при личен лекар или на частен кабинет едва ли някой би ви помогнал. Но предлагам да изгледате видеото и след това, тъй като не бях много на себе си, просто хванах телефона и реших, че ще правя влог през часовете, които чаках Влад да ми даде информация, тъй като той беше с Жаклин. Мен ме викнаха едва когато доктора дойде и просто наистина бях ужасно притеснена. Това е втория път, в който сериозно се притеснявам, когато детето ми е болно. С Моника съм претърпяла какво ли не, но с Жаклин просто това нещо толкова много ме изненада, че какво да ви кажа, хора. В момента записвам видеото 3-4 дена след като това нещо се случи и това, което мога да кажа, че Жаклин още е болна и много трудно се възстановява. И втората идея, освен да съм ви полезна на вас, е вие да сте ми полезни на мен. Вие майчета, които сте се сблъсквали с този проблем и може да ми дадете по-подробна информация, тъй като доктора ме предупреди, че щом веднъж ми е направила такъв пристъп, всеки път може да ми го прави зимните или есенните сезони, което ужасно много ме плаши. Единственото, което ме поуспокоява малко, е, че бих могла да го разпозная вече. Просто ще очаквам всяка една майка от вас, която е минала през този кошмар, да се свърже с мен и да ми даде повече информация, защото това, което мога да направя аз, е само да ви разкажа какво казаха за самия вирус в болницата, как разбраха какво е точно, как реагираха и какво направиха за Жаклин. Аз сега ви оставям да разгледате цялата история и се връщам и ще се върна малко по-късно, за да я довърша. Това ще е най-гадният влог, който съм правила, но искам да споделя с вас нещо. В момента се намираме в спешното. Жаклин вчера се разболя, като симптомите бяха на обикновена настилка с отпаднала си температура. Нещата се развиха доста бързо. Това, което ме притесни, беше, че отказваше да яде и постоянно си бъркаше в устата. Видимо нещо ме дразнеше, загуби гласа си. Тя по принцип боледува от ларингит.
Това ме притесни ужасно много. Легнахме си да спим на обяд, след като прибрахме какаин. И това, което ме доведе всъщност до тук, до спешното, което ме разтревожи, беше, че нямаше да чака до утре за личен лекар. Тъй като докато спим на събуди, пипаше ме и така. Видимо не можеше нито да се разплаче, нито да ми каже нещо. Мяташе ръцето, така ще кажете, че все едно се е задавила. По това веднага се усетих, че най-вероятно не може да се поеме въздух. Тук е страшно задънена. Отначало си мислех, че е задна хрема, всъщност все още не знам какво е. За първи път ми се случва такова нещо, да не мога да реагирам и да разбера какво му има на детето. Много е трудно да разберете дете на няма и 2 години, че не може да диша. Видимо си мислех, че най-вероятно е боли гърлото, като се бърка така с ръка. Ето вижте тук на клипчето. Щях да я запиша час утре за преглед при личния, но като ми го направи това нещо, макар да не бях сигурна, чудих се, внушавам се така или не ли така, но какво има там, мамо? До час и половина-два детето ми се струваше доста по-зле. Реших, че няма какво да е бабе и макар, че сме цяла аптека в нас, не посмях да я дам антибиотик, тъй като... Не знам, реших, че зле и тук ще могат да реагират. Къде е гласчето, мама? Реагират адекватно. Не беше ме страх да не съм объркала нещо. Всъщност, когато дойдохме тук, беше пълно. Регистрирахме се и не вкараха да се запишем. В смисъл, слагат ви грибна и се чакате да ви повикат. И всъщност казвате какво ви води тук. По принцип всеки, който влезе в тази стаечка, излиза и се връща на мястото си да се чака редът. Влади и Жаклин ги покараха веднага в отделението. Веднага са и дали стероиди. Много странно. Знам, че стероиди се дават, когато има алергия или когато наистина дишането е проблем. Тъй като Моника са и били урбазон, но при пристъп на кашлица, но тя дори не може да кашля. Много съм притеснена и не знам изобщо какво ще излезе накрая. До в момента вече 3 часа и половина. Чакат доктора да я прегледа. През това време са ходили само да я прослушват и на някакъв апарат да я проследят дишането. Проследяват нещо, записват нещо, но никой за този момент не ми е дал информация. В момента е заспала, след стероидите се е почувствала доста по-добре. Поне така ми каза Владо. В момента съм ужасно притеснена и много ядосана, че той е там, не аз. Защото това просто е мъка за една майка. Чувствам се отвратително и изобщо не знам какво да очаквам. Дано всичко се размине по възможно най-лекия начин и не нещо сериозно. Ще ви държа в течение. Идеята да споделя това нещо с вас е с цел, когато детето е малко, да не подценявате всякакви усложнения в рамките на едно денонощие дори, защото аз много се колебаях дали да тръгвам към спешното, дали съм се внушила, дали съм се паникьосала, до последно не знаех. Не бях убедена на 100% какво се случва. И смятам, че ако не бях дошла тук, можеше да се случи нещо доста по-сериозно. Така че при най-малкия проблем, който усетите, ви съветвам веднага да предприемете действия, а да не чакате до другия ден. Осложненията при бебенцата стават наистина светкавично бързо. Надявам се, каквото и да е, пак казвам, да съм го хванала на време. Просто седя и не знам какво да кажа. Друго, спирам видеото. Ще ви покажа как изглежда спешното тук в Англия. Малко като информация, защото просто не мога да намеря място и вече се чудя каква глупост да измисля, за да спра да мисля и да съжалявам Жаклин. Дано продължа разказа с нещо, което не е толкова сериозно. Нямам идея в момента, не се спомням до сега дали съм качвала в
влоговете част, когато сме били в спешното и да сте ми виждали реакцията, когато сме идвали тук. Аз тук на това отделение му как смешното, не спешното, защото сме чакали с часове, по 7-8 часа, за да ми дадат пред стола и да ми кажат, че нищо няма, я на мен, я на Моника, но се убеждавам и указвам на тези от вас, които се оприличават с мен, че в Англия с HPV-то и с тази ситуация, с Жаклин имаме още една, която няма да ви споделя. Се убеждавам, че тук приоритет са нещата, когато са проблем наистина. Ако някой ви е върнал, сте чакали и ви е казал, че няма нищо, най-вероятно е било така. Трябваха ми 3 години и нещо да го проумея. И просто когато ви се случи нещо по-сериозно и усетите тяхното отношение и видите реакцията им, ще се убедите, дано да ми се случва, че сте на просто сигурно място. Усещам го хора, тук се чувствам в момента много спокойна, много по-спокойна, отколкото ако бях в Русе, в спешното да речем, всеки път, когато вратата се отвори и си мисля, че Владо ще излезе оттам. Просто исках да ви покажа, защото когато правих видеята относно бременността ми тук в Англия, естествено, много голям хейт, че няма доктори, че ходите на видеозон, а всъщност който ви прави видеозона не е лекар, но просто човек, който разбира от машината, че имате само 3 прегледа или 2 за цялата бременност, че първият ви преглед е в 12-та седмица. Беше шок и ужас за жена, която е раждала в България, а всъщност беше най, както те англичаните казват, най-романтичното ми преживяване секцията ми тук. Много хубави спомени и тогава се уверих, че отношение и професионализъм са, всичко мина много гладко и съм много доволна. Макар да има много истории, хубави и лоши, то ги има навсякъде по света. Радвам се, че останах с добри впечатления. Надявам се сега с децата всичко да е окей. Добре, това видео най-вероятно няма да се получи, но надявам се някой да ме е разбрал изобщо какво си говоря. Правя го, пак казах, за да не откача. Сега ще ви покажа как изглежда тоалетна в детско отделение. Имате салфетки. Абсолютно всичко е заредено. Вижте какво какалце има за по-големи дечица, както и повивалник. И е чисто. Колко много се зарадва Жаки като ме видя. Здравейте хора, кажи здравейте хора. В момента сме при доктора и чакаме да ни прегледат. Викнаха ме и мене. Без мама не може, нали? If she has, so if she has something like this again, yeah, come back in. It's unlikely. She's had treatment now. Yeah. Everything's okay, and she looks a lot very well now. Yeah. So that's fine. Ох, хора, е така, часовника показва 10 без 5. Добре, долу, нормално свършихме. Сега ще ви разкажем, като се приберем, от какво е болна Жаклин. Какво направиха много докторите с тебе? Магия? Не, че даже папка ми. Първото нещо за деня. Бинан? Ти мамула ли си? Хареса ли доктора? Чичо доктор беше ли хубав? Той беше батко доктор, доктора беше завършил в София. Доктора беше с българско образование, завършила България и практикува в Англия. Хора, сега ще ви разкажем какво точно ни казаха, нещо, което не бях чувала. Ще видим, много съм щастлива, че се прибираме вече от дома. Хора, това, което разбрах аз накратко е, че когато детето е толкова мъничко, колкото е Жаклин, изобщо дори и температура да има само, не трябва да се подценява, трябва да се действа адекватно. Искам да ви кажа честно, ще бъда честна с вас, когато Жаклин дигна температура и си мислех, че е просто настинала. Точно тази вечер излезах по-женски, видяхте в предния влог, Владо я гледаше
и си казах, всъщност вълнях се дали да изляза, но казах си какво пък толкова, той е баща, точно за 2 или 3 часа, не вярвам да бъде някакъв проблем, след като съм дала сиропчета, направила съм си ванничката, обслужила съм я както трябва. И видимо, даже да ви кажа, точно тогава не беше и толкова болна, просто имаше температура, хапна си, беше една идея по-кисела, но просто през цялото време, докато чаках в болницата, тъй като прекарахме бая време там, си мислех, леле, какво ще да стане, ако примерно това се беше случило вчера, когато Владо я гледаше. Бях много притеснена, тъй като един мъж, който не е вманечен в детето и всъщност мъжа не е жена или майка, най-вероятно нямаше да забележи, че проблема е по-сериозна. На мен беше много трудно да разпозная, че Жаклин не може да диша. Наистина страшно трудно ми беше, тъй като тя не може да каже, правеше странни неща, тя дори нямаше глас да плаче. Много странно, през такова нещо наистина не бях минавала. Слава Богу, доверих се на майчиния ми инстинкт и реших, хвана в ръце, да закарам детето на лекар, а не да чакам по лични лекари да ми дават часове, тъй като събота и неделя едва ли някой щеше и да ми дава часове за личния доктор, тъй като вече разбрахте, че този вирус и стигнали до последици на това, осложнили се, стигнали до задух, се лекува само с стероидно лечение. Още като Вода ми писа, че са и дали стероиди, малко така се зачудих, в България съм била урбазан на Моника, така че нещо го съчетах, че щом са и дали такова нещо, наистина не е можела да диша или е получила алергия, или аз просто не знам какво води до това детето да има затруднено дишане. Хора, пазете си децата. Казах ви, че в спешното естествено беше фул, имаше страшно много хора. Но ние не чакахме изобщо, още при чекирането Владо и Жаклин влязоха в отделението. Веднага бяха дадени стероиди на Жаклин и 5 часа докато чакаме доктора, не сме го чакали, защото той е бил много зает, а защото са искали да видят как се повлиява от дозата, дали тя е била достатъчна. На половин час са измерили сатурацията, както и се послушвали, не знам точно Влади, той беше шешардисан, но са измервали, са записвали дишането й и са искали да видят как ще се развият нещата, така ми обясни лекаря, така ми обясни доктора. В случая, ако нещата бяха станали още по-сериозни или ги бях отложила, примерно, и те са влошили, трябваше да останем в болницата, защото освен стероидното лечение, щеше да бъде и на обдишване с маска, което не е точно инхалации, ами мисля, че някакъв адреналин. Всъщност имах един лист, който не знам къде съм прибрала, за да мога да ви прочета и да ви кажа, но ще се постарая да го намеря и да копирам нещо поне по-долу в коментарите. Третия вариант. Боже Господи, наистина не го пожелавам на нито една майка. Желая на всички вас и цялото ви семейство да бъдете живи и здрави, защото в точно такива моменти на шок, на паника, на стрес и болести, и особено да видите дете да страда, оставяте всяко едно нещо на страна като проблем, сметки, битовизми, коли, найми и каквото и да е било, дрехи и мечтани, почивки, нищо, всичко спира да ви интересува и почвате да се интересувате само от това детето ви да е добре. Та какво още нещо дали пропускам, не знам. Относно Англия и здравната система, пак казвам, направо съм изненадана. Изненадана съм, защото дни преди тази ситуация, през която минахме, една моя много близка приятелка ми разказа, че и те са били в спешното, тъй като детенцето и не е било. Няма да споделям какво точно е имало с него. Отново ми се струваше много страшно и сериозно. Бяха реагирали доста бързо и адекватно. За отношението хора няма да ви говоря. Знаете в България как е, аз знам. Въпреки че пак казвам, че моята докторка е много готина, но когато трябва да вземете кръв на бебе или когато бебето не дава да се преслуша, да се отвори устата, да се види гърлото, хора,
Много са изнервени, много лошо отношение тук. Жаклин не е давала да й се измери сатурацията. Знаете тези устройства, които се слагат тук на пръщето. Пяли са песнички сестрите, идвала е друга. Първо са го слагали на Владо, после на нея. Просто солидарност, хора, отношение, така беше и с раждането ми. Но, примерно, ако трябва да й се взима кръв и това се наложи от нея и един час, няма да е проблем, хора. Ще ви изтърпят, ще ви помогнат и накрая нещата ще се случат. Това е нещото, което, когато ви е изнервено и притеснено, е наистина много важно да сте сигурни, че сте попаднали на правилното място и с точните хора. Също така, условията, които предлагат, примерно веднага, ако се наложи да изчакате, ще ви качат в отделението, ще ви донесат телевизор, ще ви дадат моливи детенцето да играе, ще ви извадят играчки, ще ви питат кой е любимия герой, ще ви пуснат неговото детско, което обича да гледа. Даже най-вероятно тези от вас, които не живеете тук, няма да ми повярвате, че ще ви питат вас като родител дали имате нужда от кафе, чай, и ако кажете, че искате кафе, ще ви питат дали го искате с мляко. Да, много се чака, да, трудно се стига до доктори, но аз мога да кажа, че от тук нататък на този етап съм спокойна. Сега след тези глупости надявам се да не се случват други нови проблеми, да не се сблъсквам с други подобни ситуации, които да ви разказвам, искам да ви разказвам само хубави. Знаете за моето заболяване. Както си тръгнах от колпоскопията, пак не мога да го кажа правилно, съжалявам, просто тази дума не я научих. Мен си ме издирват и ми пращат писма постоянно. Тъй като вече съм тук, реших да се свържа с тях, да отговоря на писмата им и да си повторя изследванията. Но те са знаели, че аз съм в България. Сега това, което ми предстои, е среща по телефона. Имам час с преводач, където най-вероятно ще ме накара да разкажа какво се случва с мен, какво съм проверила, какво искам да се направи и ще се обсъди как да процедираме напред. Най-вероятно, щом ме търсят и се интересуват от вас как съм, значи най-вероятно ще ми предстои нещо и тук. Силно се надявам да си повторя изследването. Знаете, че съм на лечение с лекарства, които са ужасно скъпи. И много ми е интересно тук в Англия дали ще кажат, че трябва да съм на подобно лечение и дали ако изобщо трябва да пия тези лекарства. Според докторите тук, те дали биха могли те да бъдат безплатни. Така че в четвъртък ще разбера и ще имам отговори на нещата, които, на въпросите, които ще им задам. И най-вероятно ще ви разкажа в някой влог, помежду другото, какво се е случило. А сега искам да ви благодаря, че останахте с мен до края. Да ви пожелая да бъдете живи и здрави. И просто пак казвам, надявам се да съм ви била полезна. Единственото, което не искам да чета във вашите коментари, е елементарен хейт. Мразя го и не го толерирам.